Темата за космически отпадък започна преди няколко години, 23-та, след като видях падащ метеорит в Борисовата градина и това много ме впечатли. На следващия ден пътувах за Лом, където имаше арт-резиденция, в която участвах и реших да използвам метеорита като тема за работата си, защото това, което прочетох в медиите, беше, че се предполага, че метеоритът е паднал в района на Лом. И оттам реших да го използвам като по-голяма тема. Като всеки останал човек, който излизайки от големия град обича да се разсава нощното небе, забелязах, че има много повече движещи се светлинки в небето. И оттам започнах да чета по темата и реших, че е много интересна и заслужава да го направя на по-голям проект. И всъщност това е причината, поради която направих тази изложба. Има толкова много интересни факти и неща, които се случват в небето, нощното небе над нас и ние въобще не си даваме сметка. Изложбата Космически отпадък е разделена на две части. Тук може да видим това, което се случва далече от нас, което изглежда много красиво, ярко и впечатляващо. Мислиме си това падаща звезда ли е или заря. Това е далечната гледка. Тази серия е посветена на SpaceX и проектите на Елън Мъск, като той е основният играч, който използва най-много сателити в ниската орбита и заслужава нашето внимание. От другата страна пък в детайл могат да се видят парчетата от въпросните сателити, преодоляли атмосферата, паднали на Земята или на морското дъно. Използвал съм въглен, тъй като той символизира изгорялото, изгорял материал. И така като техника нещата са много измъчни и преработени. Това е напълно осъзнат процес и нарочно така е направено. И така аз искам за това да покажа ужасната картинка и грозните парчета метал, които са стигнали до Земята. Това е другата страна на прогреса. От една страна имаме този огромен и впечатляващ технологичен прогрес, а от друга едно пространство, в което липсват регулации, в което има все повече играчи, частни компании, които изкачват все повече и повече сателити, стартъпи, които имат най-различни идеи, като един от най-ужасяващите за мен лично, който прочетох, е един проект, който се казва From Moon Till Noon, който предлага услугата всяка една точка на Земята да може да бъде осветена в диаметър от 5 до 50 км или колкото човек си пожелае. И по този начин това би навредило на естествения ритъм на животни, растения и на нас хората, което е много любопитно. Проектът е одобрен. Ще видим, тъй като много от експертите казват, че това не би трябвало да бъде допуснато. Но въобще нещата, които се случват горе над главите ни, са толкова много и толкова нереални, че изглежда като научно-фантастичен филм. Сателитите много често, след като бъдат разрушени или бъдат, тъй като има много силно налягане в атмосферата, те може да нарушат своя курс. И обикновено те са карани към една точка в Тихия океан, която се казва Немо, където те падат възможно най-далече от хора. Тази картина тук е вдъхновена от това. Цветовете са тюркоазено сини и зелени и така малко подобава едно парче космически отпадък, паднал на морското дъно. В този проект за мен беше много важно да покажа Challenger. Това е една совалка, която е изстреляна 80-те години и това е един от примерите, в които НАСА се опитва да покажат на света как космос е едно много достъпно място и това не е в бъдещето, почти всеки ще може да пътува и въобще няма от какво ни е страх, което
е малко прибързано и неумислено, тъй като в процеса се правят много грешки и в крайна сметка още с излитането на совалката една минута по-късно тя избухва. Тук в тази инсталация виждаме една кутия с инструменти, която по данни на НАСА двукратно е бивала изпускана в космоса, като първи път е изгоряла напълно, но 2023 има още една кутия, която се предполага, че продължава да циркулира около Земята. Има намерена ръкавица, гачен ключ и спекулации за четка за зъби, като освен тях има още много други предмети, които обикалят в пространството. Това, което скоро се случи на българска територия, е изхвърлянето на една батерия, пак от мисия на SpaceX, която беше паднала в Якоруда. Това е честа практика да се изхвърлят батерии в космоса, но този път някакси тя е преодоляла атмосферата и пада на наша територия, с което стряска хората, тъй като изглежда много странно, някакво розово навито образование, което в последствие изчезва в почвата. Има един друг интересен факт, който е ефекта на Кеслер. Неговата хипотеза е, че ако броя на сателитите се увеличи в нискоорбитното пространство, има голяма опасност от сблъсък. И този сблъсък би предизвикал верижна реакция, което значи, че удара на сателити ще предизвика много малки частици, които на своя ръка ще ударят други големи сателити. Това може да причини тотален срив на цялата система, което значи, че ние бихме загубили телевизия, радио и въобще би довело до край на космологичното развитие. Това за сега е само един сценарий, който не се е случил, но с увеличаването на броя на сателитите вероятността расте всеки изминал ден. Елън Мъск има много голям проект, в който иска да качи 1 милион сателита в ниската орбита, като идеята му е да качи AI дата центровете от Земята, по този начин спасявайки Земята от замърсяване, качвайки ги в небесното пространство, което обаче носи голям риск Земята да бъде още по-осветена и нощното небе. То вече е 10% по-светло от това, което е било преди. Обикновено в практиката си не работя с лични теми и субективни мисли, усещания и чувства, а се концентрирам на някакви по-глобални събития, свързани с околната среда, с това, което се случва около нас, интересуват ме новини. Въобще вдъхновението си черпа отвънка навътре. Това може да се види в повечето ни проекти, поне на този етап това е моят начин на работа. Обикновено в практиката си в последно време използвам хибридни техники и 3D анимация, но каквото и да правя, винаги се връщам към рисуването. Това е много важна част за мен. В тази изложба може да видите най-вече картини, една инсталация, но изразните средства са разнообразни. Много съм благодарна на целия екип на Гьоте институт за тази възможност и за този проект. Винаги се радвам, когато имам възможност да направя нещо в България, тъй като по-голямата част от времето си живея в Холандия. Тук се случват много интересни неща и за мен е чест да бъда част от тях.